Здравейте, мили дами! Днес ще разгледаме втората тема от продължението на 5 причини да нямаме душевен мир. Тя е много интересна, а понякога и много болезнена, а именно вътрешната война между ролите ни като жени. Имали ли сте някога момент, в който да спрете посред деня си заобиколени от отговорности и да се запитате коя съм аз всъщност измежду всички тези роли, които се очаква да изпълнявам? Очаква се ние да бъдем грижовни майки, търпеливи и подкрепящи съпруги, ефективни домакини и междувременно с процъфтяваща кариера, емоционално достъпни до всички, по възможност в добра форма, социално ънгажирани и постоянно самоусъвършенстващи се. Повечето от нас приемат тези неща понякога като тежест, но поглеждайки от друг ъгъл на нещата, виждаме и друга картина. Това всъщност не са тежести, а привилегии. Привилегия е да имаме възможност да развиваме всички тези естествени нужди в нашия живот. Но разбира се, не е лесно и точно тук започват проблемите на повечето жени. Ние всички разбираме, че целта ни е да се справяме с тези неща по възможно най-добрия начин, на който сме способни. Но никой не ни учи как да хармонизираме всички тези роли. Резултатът след време е дълбоко вътрешно противоречие. Оказваме се лутащи се между крайности, обичащи в едния момент и емоционално изтощени в следващия. Духовно гладни, но психично изморени. Амбициозни за растеж, но изпълнени с вина, че сме се отдръпнали от децата си. Започваме да губим чувството за себе си в шума. Вътрешният ни глас се задушава от дълга и сравнението. И азът в центъра на всичко това бавно започва да изчезва. Това, което остава, е жена, която прави много неща, но рядко се чувства удовлетворена. Тя постоянно се приспособява, за да отговори на очакванията, но не се чувства истински закотвена в изначалното й призвание. Това не е просто проблем с управлението на времето. Това е проблем на душата. Това е загуба на интегрирано аз. Психологически това е известно като претоварване с роли и води до хронична тревожност, раздразнителност, прегряване, срам и дори загуба на идентичността. Колкото повече роли играем без интеграция, толкова повече започваме да се чувстваме като непознати за себе си. Изпълняващи, а не живеещи. Можем дори да започнем да негодуваме срещу хората, които обичаме, защото просто ние не сме пълноценни. Но има надежда. Изцелението започва като слезем от сцената на изпълнението и създадем целенасочено пространство, за да се свържем отново с същинското си аз. Жената под етикети. Тази жена не е просто майка, съпруга или собственик на бизнес. Тя има мисли, емоции, предпочитания, нужди и уникално призвание, което не изисква от нея да се разделя на хиляди парчета, за да докаже своята стойност. Тук можем да ползваме психологически инструменти и първият от тези инструменти аз наричам самоинтеграция. Това представлява полагане на ценностите ти отново. Започваме с определяне на това, кое е наистина важно за нас. Не което светът очаква, а това, което е в съответствие с най-дълбоките ни ценности. Започваме да се питаме с какво искам да бъда запомнена. Започваме да се питаме кои са тези желания в нашите сърца, които дълбоко в себе си ние желаем за нашия живот, а не които другите очакват от нас. След това започваме да преустройваме решенията си, графика си, изборите си на база на тези наши желания. Ако даден човек не съответства с картината, която вие си представяте за вашия живот, то би следвало да спрете да контактувате с тези хора. Ограничете всяко влияние, което виждате, че всъщност не е добро за вас. Концентрирайте се върху това да размишлявате върху вътрешния си аз. Коя сте вие? Какво харесвате? Какво желаете за вашия живот? Какво вярвате, че е правилно? Разбира се, трябва да се научим да казваме и не на нещата, които постоянно ни тласкат към състезание и представяне. И да казваме да на нещата, които създават пространство за духовно израстване, смислени взаимоотношения и творческо развитие. Така ние ще помогнем на себе си да познаем наистина какъв е нашият вътрешен аз. Разбира се, всички тези промени са много полезни, но не са достатъчни, ако не използваме и вторият инструмент. А именно да останем в тишина и да насочим мислите си към първоначалното ни създаване и създателя ни. Когато рефлектираме върху това колко съвършено Бог ни е създал,
осъзнаваме колко сме специални за Него. Ежедневното практикуване на медитация върху живота ни, комбинирано с молитва към Бога, се превръща в спасителен пояс обратно към мира. Интеграцията не е съвършенство. Тя е да се научиш да бъдеш същата жена, където и да отидеш. Да имаш същите ценности, независимо от обстоятелствата. И духовно това възстановяване може да се случи само когато една жена има правилната връзка с Бога, намери духовен мир и постави правилните основи за нейната идентичност. Когато започваме да живеем изхождайки от това място, вече не се страхуваме от провал или от сравнение. Защото мирът ни не зависи от това колко добре се представяме. Не е нужно да се превърнеш в 10 различни жени, за да бъдеш достатъчна. Ти вече си достатъчна. Разбирате, тези стъпки се вкореняват поетапно в ежедневието ни. И за да се случи това е нужно още по-задълбочено размишление и постоянство. Може да се свържете с мен, за да ви помогна да изготвите поетапната промяна на вашия живот. Защото когато жадуваме за промяна, тя неизменно се случва. Благодаря ви за вниманието. Ще се видим следващия път.